Защо турците ще казват, че тези територии тук са български? Те нямат изгода от това нещо. Кой ще им плати да кажат, че те са българи? Нали? Тази карта е съставена на база на тази карта се създава българската екзархия. Какво е екзархия? Българската православна църква като институция. И това са нейните подчинени епархии. Тоест, това са били българи християни, които са били и са живели в тези области. Дори основната карта се даде на 70-та, 74-та, хората от Скопие и Охрид настоява да бъдат причислени към България, към българската екзархия. Нищо, че няма българска държава. Към този момент може да се присъединят към сръбската такава или към гръцката, но те казали искаме към българите. Защо? На изток от Вардар не знаят днес. Не знаят.